Колко още да ви чакам да качите видео? От един месец не сте качвали видео. Аз седя на това горещо време и се пържа, докато вие... Аз качвам видеята. Значи, те ги обработват. Аз ги обработвам. Те гледат. Окей, ясно. От днес имате лятно домашно. Точно така. В коментарите влизате и започвате да пишете есе за това как ми се извинявате, че от един месец не сте гледали видеята. И тъй като сте в коментарите, харесайте видеото. Днес, драги ми сме хорчовци, добре дошли на епизод, в който за пореден път ще си харчим парите за летни неща. Ще купуваме продукти от AliExpress, Wish.com и те. Започваме с Wish.com. Първото нещо, което ще напишем, е нещо лятно, т.е. summer. Първото нещо, което ни излиза, е шапка. Fashion Color Bamboo Dragonfly Patchwork Baseball Cap Adult Helicopter Propeller Funny Adventure Dad Hat Snapback Hat. Това е единственото нещо, което поръчахме от Wish. Шапката идва с това. То вече е скъсано тук. Ако трябва да съм честен, имам чувството, че Wish наистина е пълен провал. Никога не съм го разбирал този сайт и за първи път поръчвам от там. Това дойде без пакет. По никакъв друг начин не беше опаковано, освен това. Честно да ви кажа, за мен това е доста добра шапка, ако искате да изглеждате като олигофрени. Следващият продукт е нещо, което е просто неизбежно. Всеки един човек трябва да го има. Особено за лятото. Акумулаторен вентилатор за врат с 5 скорости, безшумен преносим вентилатор за врат, USB акумулаторен вентилатор с въздушно охлаждане за летни дейности на открито и къмпинг. Вау. Това си едно от презентация на Apple апарат. Нови iPhone. Огъва се, слага си го и има дигитален дисплей. Така дойде, не се шегувам, това не е настроено, буквално дойде така отворено, може би защото идва от Китай. По принцип цената е 36,99 стотинки, а сега е на промоция на 9,87 лева. Коментар от българин от 4 май 2024. На пръв поглед изглежда супер, не бръмчи толкова силно, което е добре, когато дойде... Батерията издържа минута. Честно да ви кажа, този коментар ми изглежда на фейк. Но, нека видим какво имаме. Така. Това е нашето зарядно. И това е невероятната опаковка. Абе, нали беше безшумен? Ето го дигиталния дисплей. Дойде с батерия! Втора степен, трета степен, четвърта, пета. Обаче много интересно, духа определена посока, не духа нагоре. Абе, работи очудващо, въпреки опаковката. Следващият продукт е нещо изключително важно. Нещо, без което вие не можете. Няма и да можете. А именно, говоря за... Предпоръчва се лятна външна надуваема водна парзалка за градина и двор, която осигурява множество възможности за игра с вода. 1100 продадени. Между другото, продукти съм ги поръчвал преди около 3 месеца. Това видео ми отне около 4 месеца да го снимам. Ще видите и после какво се случва, но да. Нека видим видеото. Първо трябва ни двор, трябва ни маркуч. И 16 фута парзалка. Добре, първото нещо е трябва ни маркуч. Аз маркуч имам.
защото баткове, пенсионер вече. Аз още виждам. Маля вънка е, че те разграва се. Така, баткове, пенсионер вече и имам водостройка. Тези от вас, които ме следят в Инстаграм, вече са видяли, че имам водостройка. Но тези от вас, които не ме следят, ето, имам водостройка. Маркуча е готов. Нека видим всъщност колко е дълъг този... Ей! Дръжте се прилично. Къде сте тези работи? Май не е много умно да правя пазалка на тераста. Това е само между нас. Йоана за това не трябва да знае. Ясно ли? Да, достатъчно добре. Работи? На терасата сложихме водна пърза. Ако някой от вас каже на Йоана, никога повече няма да има видеа в канала. Еми, хора, дайте да тестваме. Обаче е приятно. Наистина е приятно. Аз верно ги наводних. Оу, майко мила. Мога да си потопя ръката вече. Буквално има половин педа вода на нея. За тези от вас, които имат двор, мисля, че това е уникално нещо. Така че за мен е 10 от 10. Ледогенератор с гъваема форма за лед, сферична кофа за лед, форма за лед за домашен хладилник, съхранение за студено кафе, коктейли, домашни консумативи. Ето го! Както виждате, отново дойде в тази невероятна форма. Това изглежда се едно е прашасвало някъде около 30-40 години между другото. А когато го отворим, така ще се освободят ледчета и по... Сега, трябва да го разтворим това и да напълним водата. Сега трябва да го затворим. Сега трябва да го затворим. Окей, добре, разбрах. Добре. Как трябва да го преберем това нещо? О, майко му. Това отива в фризера. Последният продукт, който поръчахме. Маска за гмуркане с шнорхел с цяло лице. Маска за гмуркане с шнорхел с закрепване на камерата. Екипировка за гмуркане за шнорхел с 180 градуса панорамна гледка за възрастни. Маски за плуване с шнорхел против замъгляване, предпазване от изтичане с предпазна дихателна система, продадени над 14 000! Как ще се гмуркаме ли, питате вие? С подводен скутер от AliExpress. Този скутер струва 1493 лева и 54 стотинки. Обаче! Кой? Той е намален с 25% и сега струва скромните 1119 лева и 23 стотинки. Е, това е мега якото. Честно, наистина. И най-забавното, знаете ли кое? Че аз имам едно бъдещо пътуване. Но ще видим сега дали всъщност ще пристигна. Не мога да повярвам. Моля ви, харесайте видео. Имаме стереофор. Аааа!
Ние наистина ли си поръчахме подводен скутер от Китай? Ооо, той тежи, бе. Има поне 5-6 кила. Имаме зарядно. Ооо, това е като на джета. Да не взема да го изгубя ли какво? И имаме... Ооо, тя ме отежи тази батерия, бе. Имаме два вида зарядно. Добре, аз искам първо да го тествам преди да заменем, дали въобще ще запали. Добре е направено. Не изглежда като от Китай. Emotional damage! Гледай, как да го сложим това? Това наистина стана вече доста по-тежко. Как да го включим? Аха. Да. Най-интересното, знаете ли кое е? Не дали работи или не. А как ще го закарам до Майорка? Момента на истината. Абсолютно нищо. Нито индикатор. А, тук има светлина. Окей. Добре, измислил съм. Добре, докато чакаме се зареди, трябва да се опитаме да го набухаме тук. Не знам как ще стане. И по-забавното е, не знам как ще реагират на бординга, като ни чекират. Не знам какво ще ми е обяснението. Но, за радост имам тази прекрасна чанта на Jimbim, която вие също може да имате и то с 5% отстъпка, защото може да използвате моя код в сайта на Jimbim за всеки един продукт, независимо протеини, облекло, азотни бустери, мултивитамини, омега 3 или здравословни храни. С моя код RAFE ще получите 5% отстъпка, така ще подкрепите мен и така ще получите 5% отстъпка на качествени продукти, като тази спасяваща живота ни в момента раница. Не знам как. Вижте колко отделения има. Ще съм изключително впечатлен, ако това нещо влезе. Ти сериозен ли си? Това се едно е правилно за това! Добре, ами аз отивам към летището. Надявам се да мина без проблеми на чекинга и да не ни задават странни въпроси, да ни гледат странно. И ще се видим, когато сме в Майорка. Минахме. Добре, в момента пътуваме към лодката. Цяла вечер съм зареждал скутера. Не успях да го запаля сутринта, защото не знам, може би има някакъв секретен код, не знам. Наистина не знам. Но в момента бързаме, защото е 9.46, а лодката ни е в 10.30 и имаме още един час път. Така че да, нямам търпение да го пробваме този скутер най-сетне. Ето го нашият воден скутер. Както казах, вчера го заредих до зелено, което не знам какво означава, но не съм го включвал до сега. Слагаме това. Той китаец го е измислил, бе, хора. Вижте, тук има един бутон, който е заключване и отключване. Като е заключено, нищо не става. И то даже е трудно това да се натисне, ама нали? Кой да се включи ума? Това има много мощност, бе! Я чайте ви първо всичките мощности. Втора! Трета! Аз съм вече изумен. Добре, нека го пробваме. Другото, може да видите. Може да видите как скутера всъщност
си стои над водата без никакъв проблем. Сори, че ви спирам така видеото, ама да ви дам апдейт. Какво става с това? Просто трябва да го отворим, май. Да, ще го счупя. То не е случайно е захванато с болчета. Погледнете. Само не и топчета. А сега обратно към Майорка. Вижте ме. Вижте ме! Като домат съм, брат. Вчера не знам какво съм правил, но със сигурност не съм си слагал слънцезащита. Не съм ви дал още оценка на самия продукт, на именно този невероятен воден скутер, защото просто някак си искам да го тествам на максимум, разбирате. И днес отиваме на един от любимите ми плажове. И в крайна сметка бях мега щастлив от скутера. Не знам дали се заслужава 1000 лева и всъщност бях подготвил едно видео, в което ви давам много точно обяснение, но аудиото беше следното. Е доста добро качество, работи си, да. Вече. Затова набързо ви казвам, че скутера не се заслужава 1000 лева, но ако намерите по-евтин, със сигурност го купете.